И здравейте хора, това съм аз, Мариан Милев, или по-скоро Жълтия лъв. И днес ще играем в Въстение срещу зомбита, ниво 3. А сега да започваме. Да. Слагаме се от слънца. И тук. И такива орехчета. Ето слагаме още слънца по 3 реда. По 3 реда за сега, защото имаме само 3 пътечки. Виж, ядат го, ама не мога да го изядат. Не мога. Не могат. Слагаме много такива бобчета. Не знам как се казват, забравих как се казва, защото не съм я играл отдавна тази игра. Опа, луна. Слагаме орехчета. Сега са повече. На второто и третото. На второто и първото ниво. Бихме. И тази мина. Тази мина е много малко струва. Картофелна мина. Тя, като я сложиме, тя трябва да се зареди, да може да се покаже нагоре. И като зомбито го я настъпи, ще гръмне. И ако ви е харесало видеото, поставете лайк, абонирайте се за канала и ударете камбанката, да можете да видите и четвъртото ниво. А от мен, чао!